Най-широката запазена улица от римско време, 13 метра и 20 сантиметра от 2-3 век по нашите земи, се намира в Пловдив. Най-мащабният фрагмент от обекта, това е античната улица, която, както се вижда, е запазена идеално. Тя започва от източната порта и е свързвала пристанището на река Хеброс с центъра на града. Тя е била много използвана и се виждат коловозите, които са образувани с течение на няколко стотин години в тази твърда материя. Посещавайки обекта на място, лесно е да бъдем увлечени от нашето въображение, представяйки си оживения живот и грандиозните събития, случили се тук преди векове. Това всичко по протежение на цялата улица е било покрита пешеходна зона. Зад колонадата и дървена конструкция с керамиди. Улицата е била украсена. От другата страна виждате тези ари. Това са също постаменти, върху които е имало статуи. Реставраторът Никола Стоянов каза, че са работили с екипа през последната година на новата археологическа придобивка на Пловдив, реставрираната и експонирана източна порта на Филипопол. Портата е била много масивна, затваряла се стабилно и вероятно е имало някакъв пропусквателен ред. Имало е в тези помещения, които са отстрани на улицата, имало и казарми, които са охранявали входа към града. Този вход се е затварял с порта, която е лагерувала тук в тази ост и в този канал, се е отварила и отвътре е била залоствана с масивна града, която е вървяла в този отвор. Обектът е част от проекта по крепостните стени на Филипопол и ще бъде открит за посещения още през това лято. Виждате тук остатъци от този мощен крепостен зид, който е строен по времето на Марк Аврелий и е опасвал целия град. Бил е разрушаван, пак е бил реконструиран. Тук, например, се личат реконструкции от 4 строителни периода. Животът непрекъснато се променя и тази област е доказателство за това, тъй като е била забарена и възстановявана многократно през цялата история, напомняйки ни, че нищо не е застинало във времето. Ние сега просто се ползваме с техните технологични въведения. Например, стратиграфията на тази улица, на която сме, разреза е същия, който е и в съвременните магистрали, като пластове, които се полагат. Само че на времето вместо асфалт, върхната настилка е от тези плочи, които със сигурност са по-издържливи от асфалта. Мястото е реконструирано с голямо уважение към оригиналните му форми, което ни позволява да оценим древното майсторство на изработката и архитектурната изобретателност. Предизвикателство беше перфорацията на елементите, които трябваше да се интегрират в металната конструкция. Това беше изключително отговорно, защото и най-малката грешка щеше да доведе до похабяване на оригинален материал. И експонирани са и прилежащите структури. Улицата Карто Максимус с частично възстановена колонада чрез анастилоза с част от наличния оригинален материал, останки от крепостни стени, каменни градежи на верижни сгради в субструктура, лапидарно експонирани мраморни и сиенитни фрагменти от различни строителни периоди. От един от предните периоди, но аз не знам точно дали е третия или втория, да кажем, са тези фрис архитрави с бичите глави от сам. Капителите са изцяло оригинални, само са консервирани. Тук в лапидариума, виждате, има още няколко капителя. Два са като тези от този период, другите са от други периоди. Но тук имаме и фрагмент от надпис, който е някакъв приветствен, предполагам. По думите на археолога-проучвател на обекта Майя Мартинова, Пловдив днес има безценни писмени доказателства за величието на Филипопол като част от източната римска провинция Тракия. И за мен това е един от най-благодатните обекти, на които съм работил, а те са много вече, по отношение на оригиналния материал, който е наличен на обекта. Големият проект по крепостните стени на Филипопол е на обща стойност 8 милиона лева.
Той включва реставрацията на източната порта и на Небет Тепе. Докато се възхищаваме на източната порта на Филипопол, не може да не се запитаме и какви други древни съкровища се крият под улиците на нашия град, разкривайки повече за богатата история и наследство на Пловдив. Слушайте Радио Пловдив и ни последвайте във всички социални платформи.